Здравейте, драги приятели, привърженици на forsales.bg. Е, аз може да си карам стара количка, обаче мисля да изложа едно ново плеерче, е така да дъни яко баса и да видим какво могат да правят тия нови модерни плеери директен внос от Китай. Сега паркираме тука на едно уникално място с гледка, за да сменим стария 20 годишен кастовон с един нов MP5 плеер. Ето ви го 20 годишния уникален плеер с място за касетка, радио и касетката, забравих къде оставих, с жичка да я включим към телефона. Еми, добре е марка Clarion, смятам да го сменя. Айде да видим с какво обаче. Тука имаме кутийка на MP5 плеер, който между другото има някакви брутални функции. Карт ридър, microSD карт ридър, часовник, дистанционно, радио, MP5, MP4, MP2, не знам колко MP-та пише тук, обаче са много. Също както и 1080p видео формат, значи Full HD на практика, FLAC формат поддържа за музика, дистанционно казах, друго дистанционно за волана, еквалайзер, бас, не знам си какво, видео аутпут, видео инпут, сиреч, можем да сложим камера от заря на колата и като паркираме да виждаме какво се случва. Добре, значи има голям екран, AUX, Bluetooth. Дайте направо да го монтираме да видим какво става. Значи монтирахме го, не сме го фиксирали перфектно, защото все пак правим ревю. Тук имаме едно найлонче, което можем да го махнем, за да се вижда екрана доста по-добре. Ето къде е. Готови сме. И в момента виждаме един часовник. Часовник е много полезно нещо, за щастие си имам и друг. Не е верен между другото. Така, включваме го, екрана е голям, наистина интересно изглежда. Тръгва радио, не сме включили антената, така че точно радио няма да хванем в момента. Но, айде да пристъпим към по-интересните неща. Първо имаме TF карт ридър или microSD карт ридър. Екрана е 1920x1080, висок. Сиреч Full HD, много добра резолюция, наистина много добра резолюция. Тук имаме USB порт, който ние сега веднага ще тестваме, защото тук съм сложил едно-две парчета, ей така колкото го чуем. Вкарваме в USB порта флашката и музичката тръгва. Добре свири, особено имайки предвид старите тонкове на колата ми, които вероятно са по-стари дори от касетофона, който свалих преди малко. Но, като цяло, имаме си музичка. Можем дори да сменяме песните, of course. Добре се звучи да ви кажа. Изпълнението е доста добро. Имайки предвид, че идва от Китай, всъщност екрана ме впечатлява изключително много. Разбира се, имаме и Bluetooth функция, също както и AUX. Ето така, с едно такова готино кабелче можем директно да си го свържим към нашия мобилен телефон и да му пуснем музичка. Други неща, които можем да правим, да го свържим с Bluetooth, да си пускаме музика оттам, да си гледаме видеа или дори да разговаряме. Тук имаме за затваряне и за вдигане, когато някой ни търси, има вграден микрофон. Какво друго имаме в кутийката? В кутийката имаме допълнителни кабели, в случай, че нашите не са такива, но в моят случай са такива. Имаме също така едно компактно дистанционно, с което можем да вдигаме, ако не търсят. Да затваряме, да включваме и изключваме плеера, да влезем в менюто, звук нагоре-надолу, предишна следваща песен, Enter, Play, пауза, режим, Mute и тук имаме цифрички, от една страна за да си избираме радиостанцията, от друга възможно е пък и от тук да можем да набираме телефон, примерно. Представете си, това е много забавно. Какво друго имаме? Тези две много симпатични части. Развиваме болчетата, което няма да го правим сега точно.
и го захващаме за самия волан. Така че после просто да сложим ето това отгоре. Чакайте, не съм още обигран. Може да е наобратно за това. Не, така е. Ето края. Влиза си и по принцип стои ето така на нашия волан. Или пък тук, където си изберем. Съответно много удобно, докато шофираме, можем да вдигнем, когато някой не търси, да затворим, да си пуснем музичка, да си спрем музичката и тем подобни неща. За целта трябва да издърпаме ето това нещичко. Айде да видим. Ето, тук увеличаваме звука. Яко, а? Пауза. Спира. Плей. И тръгва. Значи със сигурност има някакви системи, които са много по-добри. Ама те изтруват доста повече. Сега, това че от Китая, от Китая. Ама това не означава, че е лошо. Защото всъщност има доста готини функции, като цяло всичко, от което можеш да имаш нужда. Особено това е дистанционно, колкото и да е мъничко и да изглежда като не нещо, кой знае какво. Абе, да ти кажа, доста удобно може да се стои. Плей, пауза, повече звук, по-малко звук, предишна следваща песен. Предостатъчно. Много добре. Сега, интересното нещо е, че на този екран дори можем да се пускаме филми. Представи си пък, че ти караш такси или пък си караш нормална кола и да не такси и чакаш някой за среща, ама той се бави. Пускаш си някой клипче, филмче, де да знам, каквото ти е на сърце и си огледаш. И така, приятели, как ви се стори? Звучи си добре, бе като цяло оплакване като че ли няма. Особено това дистанционно за волана най-много ми хареса, а бе аз съм по тия малките детайли. Ако и вие сте така, обърнете внимание на всички детайли за този плеер, като кликнете ето тук отстрани на тази иконка, която ще ви заведе в уебсайта, където можете прочете всичко, всички детайлни характеристики и също така не забравяйте да се абонирате ето тук. Здравейте, следващото видео. Аз съм Илиан Маринов от forsales.bg и до нови срещи. Чао!